Госпожо Кутева, при вас сме с два въпроса по повод Международния ден на музиката. Какво е за вас музиката? Първият ни въпрос и втория. Любими изпълнители, групи, стилове, жанрове, нещо, което може да споделите с нас. Музиката за мен е удоволствие, тя за мен е живот. Музиката носи един специален емоционален заряд, който, пренасяйки се в душата ни, ни прави по-спокойни, по-силни, че дори по-добри. Не случайно хората са казали, който пее зло не мисли. Освен това, тя създава в нас някакви асоциации, свързани с събития, които сме преживели, хора, които са били част от нашия живот, и във връзка с това тя създава едни приятни спомени и преживявания. Така е. Любими изпълнители, аз, например, харесвам музиката на 80-те и 90-те. Прехотно. Като рок-банда най-много харесвам Scorpions. Браво. И от съвременните изпълнители доста така ми харесват. Мога да спомена няколко имена, като например Инна, латино певците като Енрике Иглесиас, Дженифър Лопес, Шакира и така нататък. Прехотно, благодаря ви.